Знаете ли, че когато готвим, едно от основните и най-важни неща е това да сме в добро настроение. Предаваме нашето настроение на храната, след това тези, които ядат, придобиват нещо от това. Също така, за какво ще усвоим от различните зеленчуци, плодове и въобще от всичко, което се храним, зависи от това ние в какво настроение сме и тялото от какво има нужда. Тялото има свойството да извлича различни витамини и елементи от една и съща храна. Така че доверете си на вашето тяло, грижете се за вашето емоционално състояние и правете необходимите усилия, за да се чувствате добре, защото по някой път, когато човек не се чувства добре, забравя, че това зависи от него и трябва да излезе навън, да направи усилия, да се погрижи по някакъв начин за себе си, за да бъде спокоен и след това вече да дойдат радостта и щастието. Прекрасни зимни дни от мен и от Рила планина.